Уважаеми дами и господа, много и на мен ми малко неудобно, къде пише в битбокса условията, кой на каква възраст в София, в България, да спазва разумно и умно, правилно, дори да изглеждам един изнежен и обидни квалифитети за таланта ми. Ви още малко за всяко нещо, което се прави в България, го рушите с мене, защото си селянка от София, какво да направя за това? И аз съм селени с талант, примерно, мога ти кажа и това. По-тежко си давам баса в рапа. Но не съм музикант, но за България търс таланти. Има много хора, които показват някакви минуси отпреди, после така. Общо взето е лудницата, но не е буквалния смисъл. Но къде пише в битбокса, кондишън, на каква възраст софиянци да дават мнението, шуметра на общото и мен да мъдразни това нещо? По принцип. В България, в Конституцията, в интернет, къде пише законодателно в Ню Йорк и в Европейския съюз, извън Европейския съюз, за мнението на държавни служители, недържавни служители, бивши и не бивши, относно мнението, че всяко странично мнение, това, което съм казал, защото съм един, съм раздразнал някакъв, който не може да се преглътне гордостта спрямо високото мнение, спрямо разглезеното мнение на някакви хора. Относно няма такъв правилник. Защото вие като ограничавате шилометърно дойде времето на кого? Вие като имате на всяка мнение ми в чужбина, по-плаващо ще се развия по-правилно за миналото, което тук от някакте 5 дни, изобщо ме интересува. Казал съм, хванал съм кръга на нулата за 5 милиона, няма мир с вас. Голямо, малко и така. За тия, които знаете по банките, кои сте си, няма, ни ва искам. Това е, защото аз ако имах банка е реал, нямаш да лъжа. Що сте вие хора, дето това са образователни пари, където си направил нещо и някои хора имат чест достоинство. Това означава не е уния вашите измамници, простотиите ви, бедни речници, това означава инвестиционен фонд за бъдещето спрямо чек, благодарност спрямо доброто, което си направил някъде, ама вие като се полакомите по принцип, по обръча в малък, среден, голям бизнес по банковата част, то не е изнудване това нещо. Това е просто едни... Вие сте алчни, бе, хора. Що не си тръгнете от София, що сте селени? Нека по-образованите селени да стръгнат, другите да си останат в София. Това е. И добре ще селени, вие си ходете от София. И от добре ще ходете, може да си ходете където си искате. Много хора сте ги... Аз станах свидетел пет ви как ви доставяше условия за нещо си. И то по пътя на локта. Трябва да задам аз джобите с пари, някой да ми се прави на приятел, на приятели, като по изкуствен начин. Аз се събирам с такива суполи като мене. И аз съм супол. Но ето нещо му казвам, защото е така. В битбокса няма такова нещо. Това, което мога ви кажа и така. Що сте селени цигани, турци, селени свински, мангали прости от 90-те години и последните 5 години такива излязахте просто цялата държава и аз робувам. Когато целиш, дължиш пари. Никакъв си, никой не мога да ми използва името ми, зад гърба ми, да ми целиш черепа, съм октопод, умрял. И изкуствен череп ще сложа за парите, защото живота ми е по-ценен. И робот ще стана. Това е. Изпрете да завиждате, че съм нещо повече от Народното събрание, защото завиждате относно нещо си. Това е. Всичко е пари. Общо, взето не ме интересува. Всичко е пари. Капиш, всичко е пари. Работа, семейство с пари, не вашето мнение. Бивш, вишист, артист. И ставите в останете сте мишки с бизнесмените, що сте страхливци. Всички сте страхливци, така от Бояна сте виновни горе, Симеон Драгалевци, Горна Баня, виновни сте от Божурище, виновни сте от банкия, от Грубляне, там шефовите, така, що сте алчни. Това е, защото умряха и дойдоха едни, които не могат да споръдат гордостта за нещо, което ми е писнало. Да, им доставя от вас, защото сте престъпници. Колкото имат сети в канала, шилометър на вълна, дуплекс с военното ви полицейско бившо настоящо знание, грешка. Ясно и точно.